Оста YouTube, аз съм Миджо и днес ще поцъкам малко в привейт сървър с Хамачи, с Капитан Байган. Кажи здрасти. Здрасти. И нали сега точно сървъра го генеритнах с Хамачи, пак да кажа. И нали, и сега ще цъкаме първо да съберем тук дърво и ще оцеляваме. Да знаете, ще направим по някакъв начин томбола и ще изтеглим някой от вас и ще видим, той ще има шанса да снима с нас. Да, ще трябва да има скайп. Да, ние ще опишем и така. Сега за начало трябва да съберем дърво. Да. Човек, твоята бандика има регистрирана ли или не? Да. Ти значи може да снимаш повече. Знам. Значи сега също искам да ви покажа, че тук скиновете, това е Капитан Байган. Стига бе. Това съм аз. Здрасти. Да ми сапим. На мене ми даде сапник. Човек някъде, ако искаш и тук вече да почваме така, аз вече почвам да сия дървето. Аз човек ще почвам да правя къща, защото скоро ще са стълни, тъй че... Да, човек, смисъл такова, не да правиш някаква голяма, просто колиба колко да има къде сме вечерта, пък ние после нали ще се развием. Направим нещо мъничко. Така на бързичко. Стъкла нещо ще слагаме или не? Човек, потъж си малко въглища. Ама да не бъдеш някаква супер мъничка, нали? Човек, ще потърсиш ли това малко колко? Не може да ми трябва. То ще трябва да и да изпълни. Тук направо до къщата сложи крафтинг тейбъла. Чакай си. Саплинга е малко. Човек, преместих саплинга, защото там нещо не харесваш. Аз ще ида малко да спакам. Ако може, нали, тази къща да не е друга да построим, тази да направим работилничка или нещо. Нали? Да. Да, знаете, той всякът са стълни, ние ще стоим само къщата, защото няма какво да правим. И ще дам клипа на пауза и после ще продължим, защото няма какво да нагледате тук. Това ще се разхожда, да не съм като някакви идиоти. Човек иначе чакай, ела. Илай, запомни, да. Братва. Да си жив и здрав. Защото нали гледам се, че дърва е брат да видиш. Аз ще ида за кол. Задължително човек. Поне на факла да има. За кол ще трябва да намеря да видим. Не, човек, почвай надолу да купаш. Човек, значи... Ние далече ли направихме къщата от там, където нас спална първоначално, където си? Защо? Далече ли? Горе, не. Не е много мисля аз. Но защо кажи? Защото, нали, примерно, ако умреш, ще спамва там, където си започна. Там някъде, не толкова момиче. Зад пак момиче. Тя ще летна и пак ще влезна на видео. Не, ти като ритнеш май си на място, където си. Да. Пак си мисля. О, боже, привидявам са фиробай. Човек, тук
тук това нещо примитивно. Ами, Е така малко влиза били. такова светлина да влиза. Повече светлина, по-добре. Човек, крафтинг тейбъл, ти взели го? Да. Още 18 не съм свършил. Да, вече още. То скоро няма, всъщност скоро се стане. По-добре се малко да се прибираш. Няма да е. Само да знаете, ако видите, че сме читвали, то е за да направим нали, команди в сервера да има телепорт. Да, за телепорта и защото няма какво. Вече Няма смисъл тук, защото да има да търсим тук с дни, къде сме били. Как някакви идиоти са там. примерно, нали, аз почнах да си имам нали, на полицията. И така, вече се стъмнява. Малко и сега ще ви... Сега ще дам клипа на пауза и после ще продължим. И здравейте, пак сме тук и сега през нощта започнахме да чупим. То вече стана светло, и сега малко по-да ще поправим и ще тръгнем да Ще да купаем за води. пясък, нали, за да направим стъпла. Да, може да се върши малко пясък. Добре. Човек, ето отзаде аз за къщата почнах да слагам саплинги и да си направим малко горичка. Човек спри за много клипа. И здрасти пак, за втори път. Относно. И тук сме пак, и тук аз намерих малка дупка. Добре! Малко, защото се налага. Аз ще дам за пясък. Да, и сега най-сетне ще сложим стъкла на нашата хубава барака. Човек, малко стол ще се бъде, защото идвам да си направя една хубава кепка, защото тук сега съм като някакъв идиот. Погледен, не нормално. Но ти тук не сби. Ти къде си? Ти отгоре ли са телепортнала? Чакай си отправя командите. Че пришла пред мен. Правиш, бе? Исках да се скачи нагоре. Аз тако. Дойде исках и спеках едно. И другите сега са в печката. Човек, чакай! Стой горе, аз се не, да стои запушено. Отгоре аз се телепортнам, ако трябва да те... Така... Така. Това такова не може да се качи. 4 звери. Ай, човек. Човек от панели или 6 такова? О, да, от панели човек, защото не се... защото имаме малко. Толкова от панели. Човек, дай малко саплинги да се съберем. Две тук ти пиш дърво. Къде сме тук чупиш дървото? Човек, ако виждаш саплинг, го засявай тук отзади. Вече имаме... не, това да е смешно. Към най-сетне е било пораснало. И вече си такова. Малко тъпичко тук, така докато се развием. И ще продължим другия път. Аз бях Ниджо и с мен беше капитан Байган в моят привет сервер и до скоро.